Здравейте, с още от деня. Получен и върнат втори мандат от Има такъв народ. И ясно разделение в парламента на протестни и системни партии, което провали днешното пленарно заседание. Напрегнато очакване за това на коя от по-малките партии президентът ще връчи третия последен мандат в рамките на 45-ият парламент. За всичко това ще говорим днес в предаването. Ето кои са гостите. Пандемия и здравна политика. Нужни ли са промени? Разговор с Катя Панева от Демократична България. Зелен сертификат. Какво реши Европейският парламент? Коментар на Петър Витанов от БСП. И още. ВМРО на протест. Защо са недоволни войводите? Гост в студиото Юлиан Ангелов. Бурно заседание на Здравната комисия днес. Катя Панева от Демократична България е вече в нашото студио. Здравейте и добре дошла, госпожо Панева. Краткият живот на парламента, ако има предсрочен вод, се съкрати днес с още един ден, защото парламента не можа да си гласува програмата и не можа да започне работа по същество. Бърза умора или липса на парламентарен опит направи така, че да не се гледа изборния кодекс? Не бих казала, че липса на парламентарен опит, по-скоро опита на досегашнята статукво, като и цитирам БСП ГЕРБ, тяхното обединение в момента беше целенасочено да направят, да бламират в буквалния смисъл това какво ще бъде съседанието на Народния парламент. И по-точно това какво ще гласуваме. Много беше важен да мине законопроекта за изменението за законопроекта за изборния кодекс. Утре ще има нов опит да бъде гласувана програмата след председателски съвет. Вероятно, изборния кодекс отново ще бъде внесен в дневния ред. Готови ли сте да убедите трите партии ГЕРБ, БСП и ДПС, че заседание трябва да има? Няма как да сме готови да ги убедим, тъй като ние нямаме такъв способ да разговаряме с тях, по-скоро да търсим по някакъв начин комуникация с тях, да подкрепят да влезне в гласуването и защо да влезнат точките за гласуване, тъй като в момента голяма част видяхме как те са се обединили и доказаха какво ще бъде гласуването. Политиката е компромис. Днес в свое изявление лидера на БСП, например, само нея ще цитирам, каза, че най-важните теми като социалните и икономическите мерки не влизат в пленарна зала. Възможно ли е компромис за влизане на подобни теми в дневния ред да компенсира това ваше искане за гледане на изборния кодекс? Да, може да е възможно, не само за икономическата криза и за това, че трябва да се гласува и бюджета. Също е много важна тема. Така че аз съм убедена и искрено се надявам здравият разум във всички народни представители наистина да се покаже и да успеем да направим, макар и може да бъде за кратко, да направим работата на Народното събрание, да има някаква функция вследствие на тези решения, които сме взели. Защото за всички нас е важно не само промяната в законопроекта за гласуване, но и в социалните, и в здравеопазването, наистина да има решения. Ако мандатът попадне в БСП, третия мандат в БСП, да, е възможно едно подобно гласуване като днешното да формира правителство. Макар и така е, това е в сферата на коментарите и на фантазиите, както казват някои политически анализатори. Тогава кой трябва да поеме отговорността за това, че протестните партии, партиите носители на новото и на реформите, не успяха в този парламент? Не искам да прехвърлям топката, но лично аз смятам, че партията на Слави Трифонов трябваше да поеме този отговорност, като хора, които винаги са казвали, че имат експертите и готовото правителство, да има, трябваше да даде възможност на този парламент да зафункционира, да започне да работи. Никой не знаеше колко дълго ще бъде колко дълго ще бъде живота на това Народно събрание, но имаше много важни неща, които трябва да се гласуват. Нашето предаване референдум мери мненията на хората. Сега ще видим едно изследване, което снощи беше показано, направено от Alpha Research.
Ето колко процента, 63% и 20% от хората не одобряват, че Има такъв народ върна мандата за съставяне на правителство. Това проиграна възможност ли е, госпожо Панева? България се намира в много тежка икономическа криза, плюс здравна криза. Трябваше да се поеме отговорност и аз лично също съм едни от тези 63%, които не одобрявам. Дали е проиграна, може би следващи избори по някакъв начин ще покажат дали са загубили чрез този си ход. Нека минем към конкретиката в днешните решения на Здравната комисия. Не е ясно колко от предложенията и решенията, които взехте, ще влязат в пленарна зала, но днес обсъдихте важните теми като управлението на лечебните заведения, вакцинационния план. Взе се решение да се преговаря за руската вакцина Спутник V. Това ли са важните теми или и върху тях ли трябва да бъде концентрирано вниманието? В момента, що се отнася до вакцинационния план, да, това е едно от важните неща, което трябва да се вземе. В самата комисия изслушахме много добре министъра на здравеопазването, който е в оставка, каква беше неговата позиция, но не бих казала, че голяма част от членовете на тази комисия останахме удовлетворени. Той лично каза, че над 10 962 вакцини се поставят на ден, но той не отговори каква част от тях в малките населени места, които са под 10 000 души, се поставят на възрастните хора, които са над 65 годишна възраст, хора, които са с много хронични заболявания. А що се отнася до вакцината Спутник V, тя се прие по-скоро решението да влезне в парламента да се гласува. Не знам доколко можем да бъдем евентуално санкционирани от Европейската здравна комисия, защото все пак ние сме част от Европейския съюз и аз лично съм убедена, че първо трябва да излезне решението на ЕМА, на Европейската агенция по лекарствата и тогава да стартира каквито и да било разговори и преговори за това дали да бъде закупена тази ваксина. Казвате, че не сте удовлетворени от начина по който се разпределят ваксините към малките населени места. Какво трябва да се направи в момент? Имате ли работещо решение, което може да се приложи сега, за да се ускори вакцинацията в точно тези места, за които говорите? Аз това попитах и министъра, дали казвам локално за селата, където няма лични лекари. В община Димитровград, 27 населени места, в малките населени места има 3 лични лекари и така и в много от другите области. Дали заедно с Министерството на здравеопазването и медицинските центрове е изготвен план за мобилни екипи да отиде да достигна до тези хора. Министърът ми отговори, че има в София, Пловдив и Варна такива мобилни екипи. И ако имам информация, че те трябва да достигнат някъде да съобщим, той много добре го знае, че в малките населени места тези хора все още седат затворени в къщи и чакат по някакъв начин дали една по-добра информация за това, коя ваксина да изберат. Дали по някакъв начин здравословно, нали, трябва да се избере тази ваксина. Имат нужда хората точно от това. През последните няколко месеца виждаме как непрекъснато излиза нещо негативно. Или... Да, но има и положителни страни, положителни новини за това какво е въздействието на ваксината. Всички ние сме прекалено уморени вече от COVID-пандемията и трябва да поемем отговорността си като част. Тази критичност към сегашната политика на здравните власти, как може да бъде преодоляна с решение на парламента в момента? Възможно ли е? Или сте безсилни, изправени пред това парламента да приключи мандата си съвсем скоро? В момента имам чувство, че сме безсилни, защото каквото и да предложим, не знам то дали ще бъде прието. Има едно... Те са много нещата, които могат да... Давам ви един елементарен пример. Личните лекари в момента работят по вакцинационния план. Те вакцинират възрастни хора над 65 годишна възраст, извинявам се, и хронично болни, но ако не успеят да съберат определената бройка, те отказват и на тази малка бройка, които са вакцинирани и ги пращат
към зелените коридори. Защо личните лекари нямат право за да оползотворят отворения флакон, да направят нещо като зелен коридор, за да може да бъде по-бързо и вакциниране населението? Какво отговори здравния министър на всичките тези забележки, които вие отправихте днес? Възможна ли е промяната? Аз не получих отговор, честно казано. Очаквах конкретни проценти, в буквалния смисъл проценти за това каква част от тези хора са вакцинирани в малките населени места. И не получих евентуално насоки за това как могат да се променят нещата. Днес кабинета в оставка гласува 83 милиона лева, които ще бъдат разпределени сред медиците, които са на първа линия. Знаем, те получават по 1000 лева месечно. Това са обаче лимитирани средства. Ако бюджета не бъде актуализиран, има ли опасност здравната система и точно тези медици да се изправят пред тази вероятност да не получават тези средства? През изминалите няколко дни в област Хасково имах доста среща с доста лекари. Това, което ми задаваха повечето от тях въпросите, нали, през изминалите няколко месеца ние получавахме тези средства. От тук нататък ние дали ще продължим да ги получаваме, защото когато човек свикне на нещо, нали, все пак тази заплата, това е допълнително финансиране, те си го заслужават. Дали то ще продължи в бъдеще. То някъде е успокоително, че тези 83 милиона са осигурени, за да се покрият през следващите месеци. Да, притесняваме факта, че не е гласуван бюджета и не знам дали по някакъв начин след това, евентуално при едно служебно правителство, тези средства ще бъдат осигурени, за да продължат. Много неизвестни както пред работата на парламента, така и пред третия мандат, също и пред вашата работа. Добре, благодаря ви. Запазваме си правото да ви каним пак, за да продължаваме тези теми, защото те са важни за българските граждани. Катя Панева, депутат от групата на Демократична България, член на Здравната комисия. Продължаваме след малко с важната тема за европейския зелен сертификат. Продължаваме с темата за документа, който ще позволи лесното пътуване по време на пандемия. Европейският парламент днес обсъди издаването и валидността на зеления сертификат. Евродепутатът Петър Витанов участва в днешното заседание, затова сега го включваме на пряката ни линия. Здравейте, господин Витанов. Разкажете ни в какъв вариант и формат ще бъде издаван този зелен сертификат и ясно ли е вече от кога ще влезе в употреба? Здравейте на вас и на вашите зрители. Да, действително днес се проведе дебата. Той свърши преди няколко часа. Ами имаме известна яснота, имаме позиция на Европейския парламент. Надявам се с гласуването по-късно тя да бъде одобрена. Би следвало процедурата, тя е от спешен порядък, да приключи на 21 юни и тогава да имаме този сертификат. Аз бързам да ви поправя, ние вече го преименувахме, не е зелен. Той сертификат не е ново, да не говорим, че и дигитален не е, но в крайна сметка го наименувахме Европейски COVID сертификат, чиято единствена цел ще бъде улесняване на придвижването за гражданите на Европейския съюз в рамките на Европейския съюз. Кажете какво ще бъде вписано в него. И след като казвате, че не е дигитален, какво означава това? Че няма да е на електронен носител, в нашия мобилен телефон, например, или ще бъде издаден на хартия? В зависимост от предпочитанията на неговият приносител. Някои могат да предпочитат да бъде дигитален вид, други на хартия. А какво ще бъде вписано в него? Да, бързам да кажа, че постигането на облекчаване на придвижването става посредством уеднаквяване на мерките. Това е голямата цел. Едни и същи мерки за хора, за българи, които пътуват в Гърция или за германци, които отидат в Италия. Много е важно да имаме едни и същи мерки, не само на влизане в чужда държава, но и привръщане в нашата собствена. В самият сертификат той се съдържа три компонента. Това има сертификат за вакцинация за онези, които са вакцинирани с одобрена от Европейската агенция по лекарства вакцина, като отварям скоба, някои държави могат да приемат и вакцини, които не са одобрени от Европейската агенция по лекарства. Има сертификат за възстановяване,
за онези, които са преболедували COVID, както и трети компонент има за тези, които не попадат в някои от двете категории, отрицателен PCR тест. Трябва ли, господин Витанов, националните парламенти да ратифицират използването на този документ? Питам ви, защото знаем всички краткия срок на живот, пред който е изправен българския парламент. И ако се стигне до там, че такава ратификация е нужна, да не се окаже, че България и българските граждани няма да могат да използват този документ именно поради тази причина? Не. Няма подобна опасност. Искам да уверя, всъщност, това, което те първо предстои, защото вижте, ние не сме го приели, ние приехме само, или се надявам да приемем тази вечер след гласуването, позицията на Европейския парламент. Тя трябва да бъде съгласувана с комисията и с съвета и тогава на 21-ви този регламент след одобрение да влезе в сила. Но тъй като европейското законодателство има преимущество пред българското, няма да се налага да се ратифицира. Ще има ли такса за издаването на този документ? Не. Документът е предвиден да бъде безплатен. Нещо повече, ние в позицията на Европейския парламент, ние имам предвид социалистите в него, изисквахме и PCR теста също да бъде безплатен, така, щото да не се създава дискриминация. Знаете, ваксините са безплатни, искаме и PCR теста да бъде безплатен. Нещо друго, за което се преборихме, да бъде възможно и доказателство за прекарване на COVID-инфекцията да служи и серологичния тест или тъй наречения тест антитела. Поради ред причини в България много от хората нямат официално доказателство чрез положителен PCR тест, че са преболедували COVID. За някои е скъпо да си го направят, за други пък техни роднини са си го направили и те не считат за нужно да препотвърдят и тяхната болест, но ние настояваме доказателство за прекаран COVID да бъде теста антитела. В крайна сметка целта е при този сертификат ние да не се налага да, когато преминаваме границите, защото знаете, много българи ще отидат в Гърция. И да си спестиме поне едни 7-800 лева за едно 4-членно семейство за PCR тестове, когато отидат в Гърция и да си спестим карантината, както на влизане в Гърция, така после и на връщане в България. Господин Витанов, а на какъв период ще се осъвременява информацията в този сертификат, COVID сертификат? Трябва преди всяко пътуване или този, който пътува, да провери каква информация е записана в неговото, как да кажем, електронно досие на сертификата? Това, за което настоявахме ние, пак повтарям, от групата на социалистите, беше времетраенето, времевото действие на този сертификат да бъде ограничено. Първоначалното предложение беше до края на пандемичната обстановка, но ние считаме, че дори да има наличие на пандемична обстановка, повече от 12 месеца той не бива да се използва. Ако после има нужда, комисията може да предложи нов подобен регламент, защото има изкушение и се отваря кутията на Пандора, ако подобен сертификат бъде използван за нещо повече от просто свободно придвижване. Самите това, което също успяхме да договорим, вижте, медицинските и научните изследвания в тази посока и познания се увеличават непрестанно. Ние даваме възможност, когато има недвусмислени, доказани нови медицински данни, те да могат да доведат до промяна на информацията в тези сертификати. Например, ако се установи, че ваксината пази от заразяване от COVID повторно или първоначално 10-12 месеца, то валидността на сертификата за вакцинация да бъде 10-12 месеца. В момента, когато този сертификат бъде въведен в сила, ще станат ясно и колко ще трае самата валидност на отделните сертификати. Добре, и нека още един път да кажем на нашите зрители, кога се очаква да бъде одобрен за употреба този COVID сертификат? Ако разговорите с останалите европейски институции протекат по план, би следвало 21 юни в началото на летния сезон ние да имаме все пак работещ, влезнал в сила COVID сертификат. Но искам да кажа нещо друго, ако ми позволите. Две неща, да. Всъщност. Вижте, първо, този сертификат предизвиква редица полемики. Много хора считат, че това е
опит да бъде налагана вакцинация. Като цяло вакцинацията. Искам да опровергая това. Антиваксърството може да бъде оборвано с редица други средства и инструменти. Това законодателство няма за цел това. Така че, добре. Това е което... Да, да. Ами добре. Много ви благодаря за... И само, ако да, ми позволите, много кратко, още едно последно, да, да, последно уточнение. Вижте, това не е документ за пътуване. Тези хора, които поради една или друга причина не желаят да се възползват от неговото издаване, могат да продължат да се движат по старите правила, по разнородните правила и да спазват просто правилата на националното законодателство на приемащата държава, в която отива. Добре, не е добре. Задължителен. Благодаря ви много за това разяснение. Очакваме повече информация какво ще реши Европейският парламент. А ние продължаваме тук в студиото само след секунди. Юлиан Ангелов от ВМРО е тук. Партията днес протестира пред парламента против идеите за промени в изборния кодекс. Здравейте и добре дошъл, господин Ангелов. Здравейте. Кое ви смущава в проекта за изборен кодекс, който се разглежда в парламента? Има няколко неща, които ни смущават, но най-основното нещо, което ни смущава е, че така голяма част или така наречените протестиращи партии, които са представени в българския парламент, искат да променят изборното законодателство и да позволят безброй секции да се разкриват на територията на Република Турция. Което ние, като български патриоти, още 43-то Народно събрание, с закон го спряхме, за да не може Турция и турските служби, както и Ердоган, да влияят във вътрешната политика в България. Защото помните, преди години 120 000 гласа от Република Турция за определена партия, още 30-40 000 извозени с автобуси в България. И по този начин винаги Турция и турската политика имаше солидно лоби в българската политика и във вътрешните работи, господин, което е национално предателство. Какво казвате сега? Че българските граждани, които живеят в Турция и имат желание да гласуват, не трябва да гласуват и ние трябва да ги ограничим с брой секции. Аз казвам, че Турция не е демократична държава и че тези граждани се вадят под строй за определена партия или партии да гласуват, а не отиват сами по съвест да гласуват за който иде български политик или партия. Което мисля, че подобно нещо България и българските политици не трябва да позволяват. Аз не знам друга държава в света, която да позволява по такъв начин някоя друга държава да и се намесва в вътрешните работи и да определя политиката на държавата. Вие сте остър в коментарите си. Обвиненията, които сега отправяте, можете ли да ги подплатите с доказателства? Имаше ваши депутати, ваши представители, които бяха евродепутати, които бяха представители и наблюдаваха изборите в Турция. Данните, които тогава споделихте, оспорихте ли ги пред Централната избирателна комисия, пред съдебните органи? Естествено, ние сме подали сигнали до всички тези органи и институции в България, за да бъдат касирани изборите на територията на Република Турция, защото всички доброволци, които бяха отишли в ВМРО в секциите в Република Турция, показаха и на живо, в видеовръзки, включително и с записи, какво се случва в тези секции. Как хората под строй върват с надписан номер на ръката, как не разбират и не знаят какво пишат изобщо в декларациите си, как говорят само на турски в секциите, където трябва да се говори по закон български на български език, и как някой ги води и им разпорежда как да гласуват и за кого да гласуват. И резултата накрая е ясен. 22 000 гласа за ДПС. Има ли поне едно заведено дело по сигналите, които вие така внесете чакаме решение на съответните органи. Преди години ВМРО също беше подало сигнали за подобни случаи и това, и поради този факт променихме и българското законодателство. Тогава бяха касирани в няколко секции в Турция изборите, защото се доказа с експеримент, че няма как да гласуват повече от 1200 или 300 души в една секция, а камо ли 2000 или 2500 човек. Което ясно показва, че там се фалшифицират изборите и то в полза на една определена партия спрямо това как турската държава е решила, което не е нормално. Искането за ограничаване на брой секции в чужбина, вие го отнасяте само към Турция, но ако то бъде намалено, ще се отнася и за Великобритания, за Съединените щати. Да не би да сте критични, само защото гласовете от чужбина за ВМРО са обикновено по-малко. Има държави, които ВМРО е първа политическа сила, нали, на всеки един избор. Това не ни е определящото. На нас определящо не е това да защити националния интерес.
и да не допускаме намеса на чужди държави. А това, което правят и партията на Слави Трифонов и така наречените десни и партията на Майя Манолова, е да нарушат и да накърнат националните интереси на държавата. За това ли се борят тези хора? Те влязоха в парламента с големи обещания. За морал, за честност, за справедливост, за демократично управление не виждаме нищо. Видяхме да си нагласят първо заплатите, след това видяхме, че променят изборните правила в угода на тях. Това ли е демократичното и нормалното, с което излагаха хората? Партиите, които а изборите... другите неща, защо, примерно, ВМРО има квота от европейските избори по закон да може да има представители в секционни избирателни комисии, в районни избирателни, в ЦИК, тези хора веднага предлагат така квота да няма. Удар директно срещу една политическа партия да саморазправа. Ние предходния парламент можеше да го направим за десните. Но не сме го направили. Това е разликата между нас. И когато някой говори за справедливост, честност, обществено обсъждане, прозрачност, къде видяхме тая прозрачност? Днес внасяме от партията на Слави Трифонов, че сме за гласуване по почтата, утре го изтегляме, на третия ден пак го внасяме, че каква е разликата между Бойко Борисов и Слави Трифонов тогава? Мите приемите са едни и същи. И това ли иска българския народ? За да станем ясни... Пак от същото или по-лошо от същото? За да станем ясни на зрителите, вие говорите за идеите за промяна, за броя и състава на Централната избирателна комисия. Абсолютно и това също. Гласуване дистанционно, гласуване по почтата. Как ще го направите това нещо? Няма как да се случи. Машинното гласуване, което вие застъпвахте, е едно от предложенията, които се обсъжда в правната комисия, което ще влезе в пленарната зала. Вие също настоявахте за машинен вод, само че искахте да бъде дублирано с хартияни бюлетини, ако помня добре. Ако българските политици говорят за това, че българите трябва да имат възможност по-голяма да гласуват, т.е. трябва да дадат възможност на българските граждани, било то в България, било то в чужбина, да имат различни опции да го направят. С какво ще помогне директно само машинно гласуване на хора, които, примерно, възрастни хора или хора, които не са нати с техниката, биха се притеснили, дори може да не отидат да гласуват само заради това, че трябва да отидат на машини да не се изложат. Защо трябва да отнемеш правото на един човек да гласува с хартиена бюлетина или да гласува на машина? Нека да бъде комбинирано, както беше и сега. Какво лошо има в това? Аргументите на тези партии е, че по този начин ще има по-малко намеса при отчитането на изборните резултати. А машините не могат да бъдат по никакъв начин манипулирани? Или не може някой да влезе избирател с електрошок да удари, машината докато гласува? Или смисъл... Нали, като си говорим, някои хора говорят така много красиви неща, които обаче не са реалистични, те не са изпълними. Искаме да си докажем как, ако кой ги спря, нали, направиха добри резултати. Благодарение на хартините, защо господин Христо Иванов, най-големият привърженик на електронно, дистанционно, машинно, гласува на тези избори с хартия? Защо? А говореше през месеци наред, да не кажа години, за това как трябва да е машинно, електронно и накрая той отива и гласува на хартия. Това какво ви показва? Че тези хора манипулират, лъжат единствено в угода на политически им интереси, на това да черпят някакъв политически дивиденд. Ето това са новите български политици. Те са познатото старо. Те са всъщност и стари български политици. Искам да допълня и за гласуването в чужбина. Когато променяхме закона на времето, най-много секции бяха разкрити в Съединените американски щати 35. И затова направихме тази бройка държавите членки извън Европейския съюз до 35 секции. И тогава интереса на българите в Великобритания не беше нарушен по никакъв начин. Там имаше дори и по-малко секции. И сега, понеже са големи експерти, искат да дадат възможност на българите в чужбина да гласуват, говореха месеци наред приказки, как те са най-големите експерти, разбират от изборен кодекс, разбират от право, от всичко, как ще направят прекрасни нещата. Ами то е елементарно, направете го така, ако искате да защити български национален интерес. И същевременно дадете възможност на българите зад граница да гласуват и да има повече секции в държавите извън членки на Европейския съюз, направете поправката 35 секции извън членките на Европейския съюз или бивши такива, което включва и Великобритания. Утре от други ден може и някоя друга държава от Европейския съюз да напусне, където живеят много българи и по този начин ще е възможност на тези хора. Всичките ваши идеи понеже са капацитет... да се ограничат секциите в Турция, разбирам това, което казвате. Ние не искаме да ограничим българските граждани да гласуват, искаме да ограничим политиката на турските служби и на турските интереси да не се намесват пряко в България. Това искаме да ограничим. Казахте го, господин Ангелов, искаме и се да отделим една минутка и за един друг въпрос. Да очакваме ли да ви видим в коалиция, в патриотична или в някакъв друг формат, ако има предсрочен парламентарен вод? Към момента реално, които засане сме провели на ръководство на ВМРО, сме обсъждали, сме правили анализ на изминалите избори
и за това какво можеше да направим по-добре, какво сме направили като грешки. От днешна гледна точка нямаме официални разговори с различни други, как да кажа, партии или така изявени личности, за да разширим това, което в момента представлява ВМРО. Аз съм привърженик на това да има по-голямо покритие на патриотичния вод и патриотичния вод да намери наистина субекта, който да го разпознае и патриотите в България да са фактора. Не говоря конкретно за ВМРО само. Разбрах. Патриотите в България да са фактор, от които зависи българската политика, а не ДПС или от Ердоган. Добре, благодаря ви много за този разговор в нашия ефир. Юлиан Ангелов още от деня. Така се разделяме. Следва последния печели. Довиждане.